Хей, здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Космоса. Някой от вас знае ли нещо подробно за космоса? Някой от вас може ли да опише с една дума космоса? Ако искате, спрете видеоклипа и долу в коментарите споделете. Какво според вас е космоса? Какво представлява космоса? Чакам ви. Какви тайни, загадки и мистерии крие космоса? И защо учените за всяка изминала година откриват все по-нови и по-нови? Според вас съществуват ли извънземни? Или сме по-скоро сами? Какви истории споделят астронавтите, които са били горе? За тези и още много други интересни факти ще чуете в този видеоклип. Аз съм Айхан Инфая, приятели. Ако на края на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал на един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане! Какъв странен предмет с форма на пура учените наскоро са открили и какви мистериозни светлини виждат астронавтите в орбита? И кой пречи на астронавтите, докато седят в совалките си? Днес ще се опитаме да отговорим на тези въпроси. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви разкажа за необичайни и необясними неща и явления, които се случват в космоса в момента. Оумуамуа. Нашата слънчева система е пълна с фрагменти от космически тела. Те обикновено се движат по същите орбити като планетите, но някои от тях все още могат да променят посоката си. Един от тези обекти е наречен Оумуамуа. Той е бил открит през 2017 година от инфрачервения телескоп Спицер, тъй като основните показатели са били подобни на тези на дългопериодичните комети. Но след това е станало ясно, че Оумуамуа не се върти около Слънцето като всички комети и най-вероятно е дошъл при нас от междузвездното пространство. Оумуамуа не прилича на нито един обект, който астрономите някога са виждали. Движило се твърде бързо, за да бъде от нашата слънчева система. Орбитата му е била твърде необичайна и също така е нямало нито един от традиционните признаци на астероид или комета. Освен това, неговият анализ е показал, че Оумуамуа има необичайно удължена форма, подобие на пура и се движи със скорост от около 26 км в секунда спрямо Слънцето. Не са ли идеални параметри за извънземен кораб? Историята на Стори Мъзгрейв. Сега, Стори Мъзгрейв е известен като американски лекар и бивш астронавт на НАСА, но междувременно това е легендарна личност. Той е участвал в 6 полета и е бил единственият астронавт, летял на всичките 5 совалки, построени от американците. Той е бил официално признат за най-образования астронавт в историята. Мъзгрейв е успял да получи цели 6 академични степени. Ако такъв сериозен специалист ви сподели, че е видял НЛО в космоса, бихте ли му повярвали? Той е споделил, че е видял странни змиорки като бели създания. В интернет много лесно може да ги намерите. Разбира се, повечето скептици са споделили, че впечатлителният астронавт е видял само фрагменти от космически отпадъци. Но Мъзгрейв е настоявал, че белите обекти са се движили по този начин, сякаш са били контролирани от някой. Дали са били живи същества или не, никой не знае. Лерой Чао. През 2015 година Лерой Чао е служил като командир на Международната космическа станция. По време на редовната експедиция, според него той е видял ярки светлини, фигури с неизвестен происход, пометени на голямо разстояние от станцията, така че не е било възможно да се обърне голямо внимание. Може ли да е отблясъци от оборудването на самата станция или далечни метеорити? Трудно е да се каже със сигурност, но Лерой Чао не може да се нарече неопитен астронавт. Той е направил няколко полета на космически совалки и не случайно е бил назначен за командир на 10-та експедиция на МКС. Лерой Чао е прекарал много време на борда на Международната станция от октомври 2004 година до април 2005 година. Освен това, астронавтът може да се похвали с образованието си. И двамата му родители са били химици и активно са подкрепили желанието на сина им да стане инженер. Според самия него, той е бил скептичен относно историите, че извънземните някога ще влязат в контакт с нас. Освен това, той се съмнявал дори в самото им съществуване. Но какво е видял тогава в космоса? Няма отговор на този въпрос. Нито един разговор за странностите в космоса не е пълен без обсъждане за сферата на Дайсън. Добре, какво може да бъде? И има ли факти,
за съществуването му в далечните галактики или дори в Млечния път. Останете с мен за допълнителна информация. Сфера на Дайсън. Сферата на Дайсън е хипотетичен астроинженерен проект, предложен от Фриман Дайсън, който е представлявал тънка сферична обвивка с голям радиус с звезда в центъра. Това може да се използва за различни цели. Например, на Земята тя може да служи като платформа за събиране на максимално количество слънчева енергия. Но при 60-те години на миналият век, когато тази концепция едва е възниквала, съществуването на такава сфера автоматично се отнесло към сферата на научната фантастика. Наблюдението на Кеплер. През 2013 година легендарният космически телескоп Кеплер се е развалил. Той е бил изстрелян в орбита през май 2009 година. Телескопът е бил изпратен за да търси екзопланети, използвайки така наречения транзитен метод. Той е следвал дали яркостта на звездата се променя от време на време. Той е записвал параметри на 150 000 звезди, които са били в неговото зрително поле, така че телескопът да предоставя на астрономите масиви от данни за много години напред. Разбира се, през 4-те години на работа телескопът е събрал огромно количество данни за дешифриране и систематизиране, което ще отнеме много години, декодирането на които изследователите са получили още през 2015 година. Данните, събрани от телескопа през 2011 година, свидетелстват, че яркостта на някои звезди се променя свърхестествено. В известен смисъл, понякога светлинният поток, излъчван от него, е намалявал с 80%, сякаш нещо наистина го е засенчило, но не е периодично, както биха могли да правят планетите, а за различни периоди, от време от 5 до 80 дни. Странен шум отвън. Първият астронавт на Китайската народна република през 2003 година е бил удостоен с почетното знание герой-космонавт. Любопитно е, че през същата година той е трябвало да преживее в космоса няколко много странни и страшни секунди. Няколко години след края на мисията той е признал в интервю, че по време на полета му се е чуло странно почукване отвън, сякаш някой нарочно е решил да почука по металната обшивка на кораба, за да обяви присъствието си. Не е било възможно да се определи източникът на звука. Астронавтът е бил нервен, за което е било съобщено. Какво се е случило на Земята обаче? Дори и след най-задълбочените анализи и тестове не е било възможно да се установи причината за странното почукване, но самата история с почукването е предизвикало огромен шум в пресата, но до ден днешен този случай си остава загадка. Горене без огън. В хода на експериментите, проведени от 2009 до 2012 година, астронавти от различни страни са подпалили обекти в космоса, опитвайки се да разберат как се държи огъня в условия, необичайни на земляните. Оказало се, че в космоса огънят може да поддържа три пъти по-ниски температури и самият процес на горение изисква много по-малко гориво, отколкото на повърхността на планетата. Ръководителят на проекта е споделил на пресата за експеримента с безтегловността. Всичко се е случвало по различен начин. Първоначално учените са изучавали на борда на МКС, за да разработят технологии за гасене на пожари в безтегловност. Изследователите са подпалили малки мехурчета с хептан в специална камера и са наблюдавали как се държи пламъкът. Учените са натъкнали на странно явление при условия на микрогравитация. Пламъкът е горял по различен начин, образували са се малки топки. Това явление е било очаквано, тъй като за разлика от пламъка на Земята при нулева гравитация, кислородът и горивото се намират в тънък слой на повърхността на сферата. Въпреки това е било открито нещо странно. При студена фаза той е горял много по-слабо, така че пламъкът не е можел да бъде видян. Въпреки това, пламъкът е можел незабавно да пламне с голяма сила при контакт с гориво и кислород. Свидетели на странно явление. Свидетелството на един човек е малко ценено от обществото. Съвсем друго е, когато няколко хора са видели едно и също събитие наведнъж. Именно това се е случило с екипажа Apollo 11. Всички те са забелязали странни светкавици, които постоянно са мигали пред очите им по време на полета. Разбира се, това явление е било известно предварително на всичките. Екипажите на следващия полет са били предупредени, но те също не са могли да направят нищо с тези огнища. Според астронавтите, те са виждали проблясъци, дори когато очите им са били напълно затворени. Експертите са били сериозно загрижени за този проблем и са решили на всяка цена да открият източника на тези странни изригвания. Някои учени са предположили, че по време на полета им
космическите лъчи стават видими за човешкото око, но на Земята не можем да видим такава гама лъчи по какъвто и да е начин. Нашата атмосфера напълно блокира тези светлини. 20 от 59-те анкетирани астронавта са споделили, че светкавиците им пречат да спят. Какви са тези светкавици и как се пораждат? До сега не е известно. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е харесал, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да прочета и да видя вашето мнение за моят видеоклип. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао и до скоро!